Хора, сега е тъмно тук, няма нищо. И да, затова спирам да снимам, защото тук само тъмница, няма какво да видите на камерата, нищо не се вижда. Айде, след малко включвам на шела. Не, на скоростния път още. Хора, на един трактор идва сега и ние трябва да караме по тръните. Дано да не ни пострадат гумите. Да, его. Извади ми се това. Хора, щях да се прибия на косъм. Но за щастие нямаше. На един педал? Да. Значи, на един педал грипа ми почти се извадил е тука. И аз се държа много лекичко с една ръка. Дясната, която днеска такова удрях една боксова круша и направо я съсипах. Направо и минах през някаква дупка, дето има камъни в нея.